Здравейте! В този видеоурок, създаден от фирма Geliasoft, ще ви покажа как да си създадете диаграма в програмата Excel. За целта първо ще създадем таблица, която ще участва в създаването на самата диаграма. Нека в първа колона да напишем няколко артикула. Започваме с сол, лук, зеле, олио и кибрид. Абсолютно произволни стоки. Във втора колона ще напишем примерно количества, а в трета колона цена. Разширяваме малко колоната да се вижда цялата дума. Можем да маркираме и да направим центрирано подравняване на текста в рамките на клетката. След това в съответните клетки за различните артикули ще въведем първо форматиране, преди да започнем да въвеждаме. Маркираме клетката на първия артикул, избираме формат Cells, задаваме custom формат и избираме. Солта ще я продаваме примерно на пакети, което не може да бъде различно от цяло число, затова избираме да бъде цяло число и добавяме думичката пакет. Потвърждаваме. Артикула лук по подобен начин избираме формат Cells, ще го продаваме примерно на връзки, която не може да бъде половинка, избираме пак цяло число, добавяме връзка. Артикула зеле, за него ще зададем, ще го продаваме на килограми, избираме custom формат. Килограмите могат да бъдат до 3 дробни разряда, избираме стандартен и го дописваме според нашето желание за 3 дробни разряда и добавяме мерна единица килограм. Олиото задаваме формат Cells, пак custom формат. То ще бъде примерно в бутилки, не може да бъде различно от цяло число, затова избираме формат за цяло число без дробни разряди и добавяме мерна единица бутилка. Кибрита по подобен начин формат Cells, той ще бъде цяло число и примерно брой. След това въвеждаме форматиращи параметри за цената. Маркираме всички клетки и задаваме тип цена лева, тъй наречения тип currency, което може да направим с формат Cells и задаваме тип currency, определяйки различна валута, каквато ни трябва, или да използваме бързия бутон за задаване на валутата, която е предварително настроена в операционната система по време на инсталирането на самата операционна система, отговарящо на държавата, в която е инсталирана самата операционна система. След като сме направили предварителната подготовка за форматиращи параметри на клетките, можем да започнем въвеждането на самите стойности. Въвеждаме количества на солта, примерно 120 и с потвърждаването компютър автоматично добавя мерна единица пакет. По подобен начин въвеждаме стойност за лука, за зелето примерно толкова килограма, олиото примерно 100 бутилки и за кибрита примерно 500 бройки. След това въвеждаме цената. Цената за всеки артикул е според нашите желания и конкретния случай. Примерно 0,25 стотинки, лука 0,25 стотинки, зелето 0,45 стотинки, олиото 6 лева и 32 стотинки и един кибрид 0,5 стотинки. Обърнете внимание, че компютъра, разбира се, автоматично добавя мерната единица, която предварително сме задали чрез тип currency. След като сме си направили съответната таблица, започваме създаването на диаграмата от нея. Създаването на диаграма може да бъде направено по два начина. Или с предварително маркиране на таблицата, или след това да маркираме клетките, които ще участват в създаването на диаграмата. За по-лесно създаване, първо ще маркираме таблица, от която ще създаваме нашата диаграма. Обърнете внимание, че в маркирането включваме и празната клетка между количество цена и колоната, в която се намират и съответните артикули.
След това избираме възможността за създаване на диаграма. Това може да стане по два начина. От менюто Insert избираме възможността Chart или чукаме с левия бутон на мишката върху съответния бърз бутон в областта с бързите бутони. Двата варианта са абсолютно равностойни. След като изберем възможността Insert Chart, се появява прозорец, от който избираме типа на диаграмата, която искаме да създадем. За целта на нашия урок ще си изберем първи тип и първи подтип на диаграмата, защото той ни позволява да покажем повече възможности на създаването на този тип обект в Excel. С бутона Next продължаваме в следващия прозорец за създаване на диаграмата, където виждаме вече как би изглеждала готовата диаграма и в него можем да настроим следните неща. С радиобутоните Rows и Columns избираме по какъв начин ще се съпоставят стойностите, дали по колони или по редове. Виждате, с избора на двата радиобутона се променя типа на диаграмата, в зависимост от това по какъв начин ще се съпоставят стойностите. Избираме кой от двата вида ни е необходим и можем да продължим нататък. Тук е момента да отбележим ето това поле Data Range, в което са зададени координатите на таблицата, от която ще бъде създадена диаграмата. Ако предварително не бяхме маркирали самата таблица, в този прозорец можем да направим това. Това става като чукнем върху ето този бутон в дясната част на полето за въвеждане, да се върнем в таблицата, да маркираме съответните клетки, които искаме да участват в създаването на диаграмата и с ето този бутон в края на ново появилото си поле да се върнем в прозореца за настройка. След като сме направили всичко това, можем да продължим напред с бутона Next. В следващия прозорец можем да направим допълнително оформление на нашата бъдеща диаграма. В полето Chart Title въвеждаме произволен текст, който да се използва като основен надпис на диаграмата. Чукаме в полето с левия бутон на мишката и въвеждаме абсолютно произволен текст. В случая ще използваме примерно диаграма. В полето Category X Axis въвеждаме какво ще се изобразява по хоризонталната ос X. В нашия случай това са различни артикули. Въвеждаме думичката артикули. В полето Y Axis въвеждаме произволен текст, който ще показва какво ще се измерва по оста Y на нашата диаграма. В нашия случай нека да бъдат количества. В следващия подпрозорец Axis можем да изберем дали ще има градуиране или не на нашата диаграма. Градуирането е процес, при който създаваме скала за отчитане на различни стойности. Има два чекбокса за отчитане по X и за отчитане по Y в нашата диаграма. Обърнете внимание, когато размаркиран чекбокса за отчитане по Y, се премахват разграфяванията на диаграмата. Ако премахнем чекбокса за градуиране по X, ще се премахнат артикулите, които са зададени в нашата диаграма. Решаваме какво искаме да се вижда на диаграмата, съответно избираме единия или другия чекбокс. В подпрозореца Grid Line избираме дали ще има ето тези черни линии, които да ни помагат за допълнително отчитане на стойностите в диаграмата, разбира се, ако е необходимо. Има по два чекбокса за хоризонтални и по два чекбокса за вертикални такива допълнителни линии. Можем да ги поставим всичките, което ще утежни диаграмата, но ще улесни отчитането, или да ги премахнем и да няма такива допълнителни линии. За целта на нашия урок ще премахнем всички допълнителни линии, за да можем да виждаме другите неща, които ще добавим след малко в нашата диаграма.